Здравейте хора, аз съм Вери, това е моят канал Very Fun. И днешното видео ще е влог от зеленото училище, втори ден. Значи, ще включа нещо, което го включих в миналото видео на Notting. От хотела. Понеже нали ние Омага това отвърта, не се чуих кой крещи така навън, от хотела имаме закуска, обяд и вечеря. И си избираме какво да ядем. И ние се делят, отмъкнахме някакви неща. Ето, масло и 3 банички. Ние също си отмъкнахме. Брат, падна пастета! Нищо нали затворено по-добро с корасанчета. 3 корасанчета. И един пастет. На обяд също най-вероятно ще вземе нещо, после на вечеря. Абе да, няма да седим гладни, така че да. Ето стаята, който не е гледал миналото ми видео. Да, бай! Сега би трябвало да ходим на басейн, не сме много сигурни, защото всички говорят за басейна, ама там в някаква група го пише, ние да сме в групата. Защото някой ни е поканил. Логично и да. 20. Май едно момиче, Майя Дел го беше казала, че едно момиче трябваше, нали... така да е. Да, май така беше. Да. Едно момиче, нали, на Адела, понеже там тя влезе в групата, господи ти даде код, нали, там QR код да го сканира, след това искаш, нали, ако каза пак, нали, да даде на Адела този QR код. Да кажем, че се казва Пепи. Момиче Пепи. Дари. Най-рано да ми името Дари. И Дари даде на, нали, трябваше да даде на Адела да сканира тя QR код, за да може тя да влезе в групата. Но тя просто отвори го, Адела го видя, почна да го нали, отвори с телефоната на снимките, тя просто го махна. И това сме в групата. И да, сега айде много какво ще правим по принцип. Но да, байхте. Правихме да ви го кажем. Там са се женили! Забравихме да ви го кажем, но сега отиваме... Омага! Сега сме в гората. И вижте. Има някакво нещо, някаква верига, бе. Омага! Така хващат и го тук, закачат го и те бесят. Да. Сватби, нали? Тук има сватба. Да, ето го. Да, верно. Да, сега съм в парка и няма правим нищо интересно. Тук няма нищо интересно, така че да, чао. Ще ви покажа към нещо, защото сега всички не гледат като луи, но да, бай. Хора, сега отиваме към някакъв рандъм параклис. На средата на гората. Да. И, омага. Няма си на представа. Къде сме? И да се върнем, не верно защото. Там горе тук. Да, омага. Омага. Е много яко, да го видим. Да ни свързваме неща. Намерихме икона. Яко. Да. И закачихме по един мост. Сега по някакъв много странен хъл. И сега не знам на къде ходим, нали? Не знам къде си. Хайде. Чао хора, готови сме да отиваме на обяд до басейна. И сега след обяд пак ще ходиме. И да, хайде бързо, че закъсняваме вече. Трябваше да сме там преди половин час. Така че да. Чао хора. Сега отиваме отново на басейн. И в принцип направих нищо, освен да ходим на състезание, така да го кажем, което първо беше много тъпо. Второ беше на басейна и прескаши, и трети си носих телефон, така че да. Но ето сега, за компенсация ще изсме един чай. Да, стой. Ще изсме един чай, който не съм го тейсала, въпреки че е студен. Мога да му добавя захар. Ох, той аз не знам къде ви държа. Абе да, ще му добавя захар. И сега ще снимам. Две захарчета. Не става много по-добре. Сега отиваме на басейн. Най-вероятно ще се го запия по-късно. Да, чао. Хора, бяхме на дискотека. И играхме... Танцувахме такива неща. Печелихме никати, които ще ви ги покажа утре сутринта. И ще ви покажа сутринта и това може би ще е влогът, защото просто ще си легнем сега, за да имаме за утре повече сили.
и да. Така че ще ви покажа студента и